По света и у нас. Руският президент обяви военна операция в Украина. В изненадващо телевизионно обращение Владимир Путин заяви, че няма намерение да окупира Украина. Операцията е в отговор на молба на лидерите на Донецка и Луганска народни републики за помощ. В обращението руският президент подчерта, че Русия е една от най-големите ядрени сили. Който се опита да ни попречи и още повече да създаде заплахи за страната ни, нашият народ трябва да знае, че отговорът на Русия ще бъде незабавен и ще доведе до такива последици, с каквито никога не сте се сблъсквали в историята. Малко по-рано украинският президент Володимир Зеленски в емоционално обращение призова руснаците да не подкрепят мащабна война в Украина. Зеленски предупреди, че Русия е одобрила офанзива срещу Украина с близо 200 000 войници, разположени на границата, и каза, че руският президент Владимир Путин не е отговорил на поканата му за провеждане на преговори. Опитах да проведа телефонен разговор с президента на Руската федерация. Резултатът беше тишина. Макар тишината да трябваше да бъде в Донбас. Разделени обща граница от 2000 квадратни километра. Близо 2000 от вашите войски и хиляди военни машини са наредени по нея. Вашите управници им наредиха да навлязат на чужда територия. Тази крачка може да бъде началото на голяма война в Европа. Целият свят коментира какво би могло да се случи всеки ден. Повод може да има по всяко време. Казаха, че съм наредил да започне нападение срещу Донбас, да открият огън и да започнат бомбардировки. Да стрелям по кого? Да бомбардирам кого? Говоря на руски, но никой в Русия не разбира какво означават тези места, улици и събития. Това е нашата земя и нашата история. За какво се борите и с кого? Много от вас имат роднини в Украина, много от вас са учили в украински университети, имате приятели там. Знаете какви сме, знаете какви са нашите принципи. Вслушайте се в гласа на разума. Народът на Украина иска мир. Американският президент определи руската операция като непровокирана и необоснована атака на Русия срещу Украина. Джо Байден заяви, че светът ще държи Русия отговорна за атаката и предупреди, че операцията ще причини катастрофална загуба на живот. От Белия дом съобщиха, че по-късно днес Джо Байден ще направи обращение към сънародниците си, за да очертае последиците за Русия. След заседание на Съвета за сигурност на ООН, генералният секретар на Световната организация Антонио Гутериш призова Путин да върне войската в Русия. Конфликтът трябва да бъде преустановен веднага, заяви Гутериш. Ако наистина тази операция е подготвена, имам само едно нещо да кажа. От дъното на сърцето си, господин президент, спрете военните в Украина. Дайте шанс на мира. Вече загинаха твърде много хора. В Украина от полунощ действа извънредно положение, то ще е в сила 30 дни. Извънредното положение се въвежда за територията на цялата страна, с изключение на Донецка и Луганска области, където се водят военни действия. В сила е специален режим, който при необходимост може да ограничи придвижването. Забраняват се масови събирания, при необходимост може да бъде въведен и комендантски час. Забранява се разпространяването на информация, която може да дестабилизира обстановката. Украина закрива въздушното си пространство за гражданската авиация, като причина се посочва, че има реална опасност за цивилните самолети. Отмени се пътуването за Украина на външния министър Теодора Генчовска. Тя трябваше да проведе разговори с украинските власти заедно с външните министри на Литва, Латвия, Естония и мисия на ОСЕ. Причина за отмяната на дипломатическата мисия на министър Генчовска е напрегнатата ситуация в Украина и съпътстващите рискове, се съобщава от външното ни министерство. За развитието на ситуацията гледайте БНТ 1, новините и преките включвания на живо от горещата точка, както и на сайта ни bntnews.bg. Останете, за ня започва и Христина Христова.